Здравейте хора, аз съм Калмян и днес ще ви задейма на Small Trip до Пловдив. Апдейт, спряхме да сипем гориво, сега ще хапнем в Хепито точно преди Пловдив и ще ходим да се настаним в хотела. След това ще снимам още. Тук вече стигнахме на концерта. Молец почнаха с около 10 минути закъснение. Не мога да ги показвам в клип, така че се извинявам предварително. Малък апдейт, не знам какво се чувам, но ние сме на Вала. Прибрахме се от първия ден на феста, аз забравих да снимам, когато влизахме в стаята и настаняването. След това направо отидохме, закъсняхме, почнах концерта малко по-късничко, ние бяхме на време. Часът в момента е 3:15 вечерта, утре ще ставаме рано, така че ви оставям и ще видите утре какво ще правя. Добро утро! Събота е вече, ние се наспахме, сега ще се измием и ще ходим да закусваме. Днес ще разгледаме, мисля, че малко по центъра на Пловдив и до вечера пак сме на нашия любим фест, а именно Франкофония феста. И седнахме да ядем в тейбъл, аз си поръчах яйца роя. С лимонада от Бъз, сестра ми, която е до мен. Здравейте! И какво си поръчка за нахората? Аз поръчка яйца Бенедикт. Класика в жанра. Тук вече се бяхме разходили из центъра на Пловдив и решихме да минем да видим капана фестът, където всичко беше ръчно направено. Аз пих един бананов шейп, хапнах малко понички и се отбих до един щанд с дървени очила. Харесах си един модел, пробвах го, не ми седеше много добре и се отказах от покупката си и чаках капана. Отиваме за втората вечер на Франкофоли, малко закъснявахме и трябваше да походим малко пеша, за да си викнем такси. Тук вече сме пристигнали и ето малко кадри от Миро. Здравейте, неделя е, ние напуснахме хотела, закусвахме, сега може би ще оставя снимки и така прибираме се за София.